поредицата интервюта с Георги Изборски и Силвина Бел Илали поставяме началото на темата за любовта. Изпратихте ни десетки въпроси за любовта към партньора, към семейството, към другите, към себе си, за любовта към Бог. Наистина ли Бог е любов? Бог, ако кажем точно, това се разбира най-висшето съзнание на всемирния разум. И ние го казваме Господ Бог. Дали се казва Дю, дали ще го наречем Аллах, дали ще го наречем Год или Тао, или както и ще да е, това е изявата на вселенския разум, която е в изявените действия и в материализацията на нещата. И затова, когато някои казват, учени съм чул да казват, Бог означава биологичен обединителен ген. Имат до някъде някакво право за това. Но преди всичко думата любов обяснява точно какво е Бог. И едното и другото са синоними абсолютно и равни. Но аз сега леко ще разтълкувам думата любов, както е на чист български или трако-български език, за да ни станат ясни някои неща. Първото нещо, което е, за да има една хармония, един мир, едни прекрасни човешки отношения на обичащи се хора, започва с ласката. Ласката е много велико нещо. Тя показва не само емоцията на човека, тя показва отношението към нещата. Може да дадеш ласка на едно животинче, то усеща. На едно растение, то пак ще усети. Да не говоря за едно разумно същество. Ласката е чудесно нещо. Ласката е велико нещо. Ласка има някой път изявена и неизявена, но приятелството, искреното и вярното е една прекрасна ласка. Когато човек е влюбен, той дава ласки. Но когато не е, той излъчва точно противоположното. Ю е прекрасно нещо също. То означава, че когато човек е обичащ, винаги е млад. Ю означава юност. Значи младост, юнга, юноша. Поздрата на думата е Ба, което е Бог. Бог. Значи, вече чрез ласката и младостта, защото младостта е много по-находчива, много по-даваща. Човек обикновено, като влезе в една такава по-напреднала възраст, става скъперник. И почва да дава по-малко, защото му намаляват нещата. А намаляват поради тази причина, защото неговата щедрост намалява. И има закон, който е космически, който е небесен и който неведнъж съм го казвал. Всяка щедрост поражда по-голяма щедрост. Това е абсолютен небесен закон, включително и кармичен закон, т.е. закон на съдбата. Така че трябва непрекъснато да даваме. И когато даваме, ние достигаме вече до божественото. Б е посната точно на думата. Тя е в пълно равновесие, наляво и надясно. Л, Лю, Б, О. О е винаги колектив. О е хармония. О е един кръг, в който ние сме частица. Прашинка от този кръг. Обаче трябва да мислим за всички от кръга. За това общество. Оттам се започва. Значи, трябва да мислим за обществото, за другите. Това не бива и да забравяме себе си, но не да обръщаме такова голямо внимание специално на себе си. Лю, Б, О и накрая В. Тук вече достигаме до нещото. Макар че думата любов я пишем в кръг и тя края става начало и началото става край, т.е. няма начало и край.
Това е безкрайност. И се върти. Значи, отначало е хубаво нещо. Това е вяра и воля. За да може да стигнем до Бога, трябва да приложим и вярата, и волята. И едно от основно качество. Много хора казват, че са вярващи. Да, и аз ги разбирам. Те смятат чисто сърдечно, че са такива. Аз искам да им кажа, че вярата, апостол Павел каза, може да имате вяра, планини да преместате, но нямате ли любов, нищо не ви ползва. Любовта е вярност. И затова верността е по-висша степен на вярата. А да имаш верност към нещо или към някого, особено към вселенския разум, който е твореца на всичко видимо и невидимо, това е изключително трудно. Това е постоянство. Небето много зачита постоянството и верността. Това са ни прекрасни качества. И упоритостта да следваш пътя. Ама независимо какво става и какво има по него. Падане, ставане, пропасти, камъни, спъване, незгоди. Важното е да го следваш. Защото в крайна сметка Всевишния ще го направи равен и гладък на онези, които минат през всички тези изпитания. И така, това е любов. Тук има ласка, това е нежното отношение към всички и всичко, независимо какви са. След това, тя те поддържа млад. Това е винаги, любовта винаги е млада. Тя не остарява. Това е Бога, който е обединител на всичко това. Центъра. А когато работиш за обществото и за другите, ти работиш за него. Не работиш за никой друг. И накрая, верността, а верността е и вяра, и упорство, и постоянство, и да дадеш всичко от себе си. И щедрост. Верността е всички добродетели. От благородството, благоразумието, милосърдието, до жертва готовността. Това е верността. Ти казваш, че верността е по-висша степен от вярата. Това означава ли, че и самата любов има степени? Да. Сега ще кажа и степените на любовта и разбира се, ще се обоснова. На Земята изключително рядко съществува обич, любов не съществува. Това го казвам аз, макар че употребяваме тая дума милиони, милиарди и неизброимо много пъти всеки употребява. И мислейки, че любовта между двата пола е истинската любов. Любов, употребяваме думата, но и тя думата колко е пълна със съдържание. Може да бъде пълна само първата буква. Л. Ласка, когато си влюбен, да ти е хубаво. Сега ще започна да ги казвам степените, за да стане по-ясно така. Първата степен, това е степента на симпатия между хората. Запознава се един човек с друг човек и усещане една симпатия. Защото има хора, които са симпатични и хора, които са антипатични. Това е истината. И първото нещо, този човек да ни стане симпатичен. Това е първата степен. Втората степен е на привличане. Усещаш, че този човек с нещо те привлича. Той те дърпа по някакъв начин. Не ти е само симпатичен, а малко нещо повече, една йота. И след привличането вече ние достигаме до степен на харесване. Но степените на харесване са няколко вида. Те са 3. Първата степен на харесването, човек усеща, че има някакви наченки на влюбеност. Но не е влюбен. Може да вижда този човек, може и да не го вижда. Втората степен е, когато иска непрекъснато да бъде с този човек.
Това е вече истинското, дълбокото влюбване. Може да се каже. И третата степен е лудовлюбения. Лудовлюбения е готов на много неразумни постъпки. Но при степените на влюбеност вече веднага се явява противоположната сила, която се казва ревност. Ревност. След това вече стигаме до обичта. Тук ще кажа разликата между обич и любов. Обич и любов има на трако-български и в доста от другите езици, които са най-близки до нашия. Защо се разделя на две? Сега ще го обясня. Защото обичта, визуално, нагледно казано, е една равнина, която е хълмиста. Има хълмове. Някои хълмове са по-високи, някои хълмове са по-ниски. Значи, обичта се обича неравномерно. Един човек го обичаш повече, друг по-малко, без да искаш. Близките си обичаш повече, отколкото чуждите и далечните. Да, това е напълно нормално на земята. Работиш повечето за тях, това е обичта. Но за да стигне човек до любовта, любовта е океан. Океанът е любов и любовта е океан. Тя е равна. Така обича само Бог. Божествената любов обича няма хълмове. Ако е равнина, не е хълмиста. Но тя не е равнина. Тя е океан. И този океан никога не бушува. Никога няма големи вълни. Той е една абсолютна прекрасна равнина. И е толкова дълбок, че няма дъно. И е толкова голям, че няма брегове. Това е божествената любов. Бог е любов, казваме. Сега ще ви го дам като една илюстрация, за да се разбере за какво става дума. Казвала съм, че има 12 божествени принципи. И има още един, който е 13-тия, който е божествената любов. И ако си представим в центъра една точка, която е Бог, Творец, който е любов, и тази любов твори всичко и създава другите 12 принципа, които, проявявайки се, изучават любовта. И това си го представим като едно колело на каруца, да кажем, с 12 спици, едно колело и една окръжност. Тази окръжност е божествената любов. И когато имаш тази дарба да работиш с този принцип, всичките други дарби са много силни. Божествената любов, тя може и да създава, може и да руши. Затова и учителя говори още отдавна за нея като всепояждащ огън, нали? И още отпреди това така е наречена. Защото тя подсилва и ликвидиращата енергия. Тоест, неща, които не са справедливи на земята, които не са чисти, този всепояждащ огън, който в крайна сметка всичко е за добро, разбира се, работи и пречиства. Един източен адепт, много високо посветен, с много знания, много окултни практики, много дарби, способности и таланти дадени му и той ги заслужил чрез много труд и за много години. Обаче има семейство, жена, деца и така нататък. И един от любимите му синове умира. Пада при нещастен случай на пътя и умира. През това време минава една каруца с един селянин, който си кара коня и се прибира от нивата. Високо посветение решава да смени душите. И какво прави? Душата, която е излязла от неговия син, той не може и няма право да я връща. Той взима обаче и я вкарва в тялото на този селянин
а измъква неговата душа и я праща в Вселената, където тя става блуждаеща, защото не е време. И така, Каруцаря се прибира в къщи селянина, обаче външния вид има тялото, но няма съзнанието, не е негово. И той казва на жена си, на децата си: аз не съм ви никакъв. Ставам и заминавам, отивам си при своето семейство, там имам всичко. И отива там. Това е строго забранено от небето. Но въпреки всичко, в името на земната любов, този адепт, този високо посветен дух го прави. Не искам да съм на неговото място, защото знам след това какво ще се случи. Това е най-простия пример. Виждате ли? Как ще бъде равна тогава обичта? Ако той трябваше да се съгласи с божествената воля. Да. Отговорих сигурно и на други въпроси за обичта и за любовта, но ако искат да кажат защо има разлика, мога да кажа основното, което бърка на земното кълбо. Защо няма обич и любов? Истинска обич и истинска любов. За това говоря. Иначе хората много се обичат. И наистина, много се привързват. Но това привързване в крайна сметка винаги води до разделяне. Всички велики посветени казват: обичайте, без да се привързвате към нищо. Особено към материалните неща. А привързването към материалното тяло на другия е най-опасното. Оттам следва тая ревност. Защото виждаш тялото, което е инструмент на твоето удоволствие. Говоря за нищите елементарни човешки съзнания. Не за едно човешко съзнание, което вече е проникнало от духа и се е качило много степени нагоре. Не. В основата, знаете ли какво е? В основата е абсолютният егоизъм, абсолютното его. Егото ражда ревността, а ревността е съвкупност от 5 смъртни гряха. Църквата ги е изкарала 7, аз мога да ги изброя до 10, но от 7-те силно ревнивия човек, ревнивеца, има 5 винаги. А те са, че има его и абсолютен егоизъм. Второто е завист, когато неговата половинка или неговата жена или съответно мъж отиде при друга или при друг. Ревността е неописуема. Това е завистта, че не е при него. Защото това е чувството за собственост. След това е алчността. Иска повече удоволствия за себе си, чрез егото и чрез този егоизъм. А не остави свободен другия човек. Отнема свободата му. След това е алчност. След това е гняв. Няма начин ревнивия да не изпадне не само в гняв, в абсолютна ярост. Защото изоставен и така нататък, и вече света му се вижда черен и е способен на всичко. След това той е похотлив. Да, това е похотливостта е след това. Тая порочност, която е. Това пречи на човека във всяко едно начинание. Той не може да овладее тази ревност и тая завист. Цитирал съм го и казвам, Елин Пелин казва: ако се роди гений на завистта, ще се роди в България. Защото българите са личности. Всеки един умее нещо, иска нещо, има дарби, способности и таланти. Независимо какви са. Те са различни, но ги има. И тогава между такива хора има тая ревност, това съперничество, това противопоставяне и тая завист. Защото хората, ако са както в много други нации, които са обединени в общество, в един колектив, няма завист и няма ревност. Бог казва така: човек, когато намери своето място в живота, спира да ревнува
но едновременно с това той трябва да израсне в духа. Затова е и една максима, която е мъдрост, разбира се, духовен постулат, с който започва моята малка книжка "Златните песачинки", на която и казвам, че ми е визитната картичка. И най-малкото поточе има велика мисия – пълни морето. Значи, дали съм аз едно поточе, което е от южния или северния склон на Стара планина и се вливам в Искър, и след това в Дунав, и след това в морето, дали съм самия Искър или самата река Дунав, няма никакво значение. Аз знам моето място и Бог не гледа на количество, а на качество. Да бъде един бистър извор и ручей, който тече надолу и който напоява земята, тревите, раздава се. На птиците пият от него. Да. До край. Докато е извор и ручей, той трябва да дава. Божествената любов, казах, това е 13-тия принцип. Но първия е любовта. И тук всъщност, като казвам първия любовта, тук всъщност са човешките отношения. И то не е кои да е, а отношенията между близките. Затова първата, т.е. втората Божия заповед, ако първата е, която визира божествената любов и това е отношението към Бога, обича и своя Бог. Първият принцип на любовта, това е вече отношението към ближните. Като говорим за ближните, това са преди всичко любимият ти човек и децата. Обичай ближния като себе си. Хората, които нарушават тази Божия заповед и съответно този принцип на любовта, преживяват ред трудности и заради това много хора, с които работя и които имат трудности в партньорските отношения или трудности с децата, моята работа е да видя къде кърмично този човек е нарушил тази Божия заповед, какво е направил и съответно какво да подобри, какво да промени, на кого да даде, за да може и на него Бог да му помогне. Може би съм го казвал някъде из беседите си и лекциите, че в нашата махала имаше един пример. Един военен ходеше с едно момиче на една баба, там наша съседка дъщеря. Доста време, 4-5 години. Бабата живееше, беше прегърбана и имаше доста болести. Накрая момичето изведнъж остави любимия си, отиде в Гърция и се ожени за един богаташ. Този човек можеше да си тръгне. Но той, понеже виждаше, че бабата, т.е. майка й, собственият син, който живееше на втория етаж, не я поглежда, беше забранил на децата си да слизат долу и на жена си да я поглеждат. И фактически тя нямаше никаква помощ. Тази жена вървеше с два бастуна под формата на гъ и едва пресичаше улицата да отиде до хлебаницата и магазина отсреща или до аптеката. То момче беше на около 30 години, военен, млад мъж, служеше там в едно от нашите поделения, след това го преместих. Той започна да гледа тази жена, да се грижи за нея като за собствената си майка. А напротив, той не се разсърди на любимата си, че отиде и се ожени. Напротив, просто любовта си прехвърли към майки. Аз така мисля, защото това не е човешка, това беше ангелска любов. Той беше ангел в човешко тяло. Минаше време, аз с него контактувах и с бабата, като я питах, но бабата не казваше нито една лоша дума. Тя дъщеря ми си намери щастието, нека си живее, син ми добре е с децата. Нито една лоша дума. Но от другата страна на улицата имаше една баба, която беше същата и кълнеше до 9-то коляно сина си и дъщеря си, които са били зарязали и са били отишли в чужбина. Оная баба живееше в такава немотия, в такава мизерия и я гледаха, наоколо я гледаха и се радуваха съседките и да й помагат нещо, защото и тя едва ходеше. Но нейният глас се чуваше чак до нас.
Значи, Бог изпрати един ангел, който гледаше она баба, която беше простила, която беше смирена, която беше истински човек. И на нея си изпрати ангел, който я гледа 5-6 години, защото след това го преместиха в друго поделение и оттам идваше веднъж в седмицата да я види по-далече. И даваше 200 лева на една съседка от заплатата си да я наглежда. Това ако не е ангел и не е божествена любов, аз нямам друг пример. Божествената любов е преди всичко жертва и саможертва. Разбира се, тя може да се степенува. Нали? Най-лесно е да обичаш близките си, казва Георги. Малко по-трудно е враговете си. Но не е невъзможно. Но наистина, вече от опит мога да кажа от много неща, които преживявам, че наистина най-трудно е да обичаш предателите си. Защото това са хора, които си обичал, които си разчитал. И когато такъв човек тръгне, нали, срещу теб, това е наистина много висша проява на любов. Не само да го обичаш, но дори да се моли за този човек, да му бъде простено. Дори с цената на това ти самия да страдаш. Защото има непростими неща. И когато ти се моли за такъв човек, ти реално си прехвърляш и част от негативите му. Но въпреки това, има ситуации, които когато трябва да минеш през този урок на саможертвената божествена любов, това нещо трябва да се направи. Другото, което е важно, е да се знае, защото, нали, казват само съвършените изпитват божествена любов. Казвала съм, че съвършен може да бъде Бога. Когато казвам Бога, визирам, нали, Бог Творец, Бог Отец и Сина. В случая визирам Сина, тази глава, която е на Христово съзнание, който аз наричам Христов дух, защото ние казваме Исус Христос, но това е един от тези Христови духове, които са слизали на земята. Не случайно в човешката история има толкова много повтарящи се в много митологии събития с хора, които са митологизирани, които са, нали, различни божества наречени и така. Това са реални личности, които са били на земята, от различни духовни божествени иерархии. Но 13 от тях, като 13 е бил реално Христос, са съзнание, което вече е израснало до тази степен, което можем вече да го наречем Христов дух. Предишният бил Орфей. Нали? Не е случайно и той има подобна участ. Почти всичките те имат тази участ. Биват убивани, разпъвани, разкъсвани. Защо е така? Защото това са същества, които са дошли чрез жертвата и саможертвата, знаейки предварително всичко, което ще им се случи на земята. Те идват, за да помогнат на хората да израснат, да се пречисти кармата им и да могат и те да направят напред. Сега ще ви прочета нещо, което така беше много преломно и за мен и смятам, че понеже в този дух, за това, за което говоря, какво казва учителя? Вие сте пратени на земята като посланици, да обичате хората и да им дадете всичко, което ще ги възвиси и усъвършенствува. Едно всемирно съзнание бди над вас и за вас има особена мисия на земята. Като знаете това, поддържите в себе си само светли мисли и чувства, които ви усъвършенствуват и които обединяват и облагородяват земното човечество. Така че това е мисията на аватарите. От най-висшите, които слизат, наречени Христов дух, до последния ангел, който е тук, за да помага чрез творчество, музика и така въплатен в човешко тяло. И всичко това е проява на любов, защото е вид жертва за светлите духове, които идват тук. Така че за мен божествената любов е преди всичко саможертва. Едно е майката, която се грижи и служи за децата си. 2, 3, няма значение колко са. Едно е един
Знам ли един учител, който се раздава, обича учениците си, по някакъв начин им съдейства. И друго е, нали, когато слезне един такъв велик дух, който е тук заради цялото човечество. Бих казал не само заради човечеството, защото в такива преломни моменти на 2000 години слиза такъв дух, като до сега казах, за последните 28 000 години от историята на бялата раса са слезнали вече 13 такива. Когато те идват, заедно с тях идват наистина много интересни същества от цялата Вселена. И от духовния свят, и от божествения свят, и човешки души, от първа до 12-та раса. Всичко това дава своята среща на Земята, точно в този момент, когато той дух е тук, за да могат всички да преминат през трансформацията, която това присъствие позволява. И ето това е най-трудното, човек да озапти егото си. Тоест, неговия разум да стане господар на егото. Животинското съзнание те кара на него, защото това е чувството на самосъхранение. То е прекрасно. Но до някъде. Значи, прекрасно е 50%. Останалите 50% и дори 1% трябва да бъде на тая разумност, на тая интелигентност, на тая духовност. 51% минимум. Макар че съм казвал, и най-духовните хора, които са на Земята, трябва да притежават 33% его, защото то ни държи в материалния свят и чрез него съществуваме. Чрез него сме личности. Егото изгражда индивидуалността, личността на човека, а тя го води вече към монадата. Защото човек има индивидуалност. Той е индивид, но още не е станала личност. Личност е когато тръгне по пътя на духовността, нагоре към светлината и към Бога и нищо не може да го отклони. Тогава вече си подготвя мястото, почвата, основата за монада. Монадата вече става господар, защото личността още се опитва да стане господар на егото. Нямам думи, но не 99%, а 9999% егото командва хората. Те без да го знаят. Егото да ги подкарва на някакви несмислени неща, на несмислени дейности. През живота си съм сещал 1-2 случая на хора, които наистина нямат его. Затова се казва, че смирението е първото нещо, което може да те оттърси от егото. Второто е всеопрощението. Да простиш на всички и на себе си. Така. И третото вече е многотърпеливостта и дълготърпеливостта. Без тези 4 изпита не можеш да се освободиш от егото. Т.е. не можеш да го подчиниш на собствената си воля. Има 2 въпроса, които може би са близки и се препокриват. Какво бихте препоръчали за развиването на безусловната любов? Има се предвид като упражнение или медитация. И другия въпрос е пак подобен. Как можем да разпалим любовта си към Бог и какви са методите да я храним всеки ден? Това е твърдо не. С упражнения и с медитации на никой не се е повишила обичта или любовта към Бога, или към светиите, или към всички светли същества от божествения и ангелския свят. Не става. Това са изкуствени методи и тая една технология може човек да си отвори съзнанието доста, но недостатъчно. Когато живеех в планината, имаше един единствен жител на махалата, дух, който заварих там. Той станеше от хората, такъв беше наистина малко странен човек, но се сближихме постепенно и даже станахме близки приятели. И когато той обикаляше по планината, която беше над нас, Драгойц се казва планината, и аз обикалях. И обикновено по животинските пътеки. Никой там не ходи и не стъпва. Тя силно обрасла така. И една пролет, като го видях, че носи една торба с жито и то слънцето припичаше и на припеците
беше открило мравуняците, които ги правят на южните склонове и на Пипек. Нали? Те големи такива. И слагаше по една-две шепи жито на всеки мравуняк и да че имаше сняг наоколо. И така, слънцето свети, топло, хубаво време. И аз го попитах. Викаме, бе, ти имаш няколко кошара, имаш и кошки, гледаше човека, животинки и викаме, това не са ти кошките да храниш пчелите там, да ги подхранваш. Гледам, подхранваш мравки. Той вика, ами, може би да си изразходвали цялата си храна, която са събрали. Те са умни същества. Викам, да. Баба мравка, гледай, така бързам щурчо за храна. Викам, да, знам, че се запасяват. Да, вика, семенца, зранца, всичко тупат вътре, за да имат за зимата, като затупа тук големия сняг, а то все пак е планина. Но вика, може да са свършили и за да не ходят, да не търсят, да гладуват, аз ги храня. По-добър от този пример, как да вървим към божествената любов и изобщо към духовната и по пътя на светлината, няма. Значи трябва да направиш нещо, ама за едно куче, което е на 1 километър или на 5. Обаче е бездомно и там живее. Всеки ден да палиш колата и да отиваш или пеша, или с колата и да го храниш. Всеки Божи ден, години, докато е живо. Това е много голямо. Един следващ въпрос. Как да помогнем на децата си, осъзнавайки се сега, че сме им предали неправилни програми, които вече са пуснали корени в тях? Ролята на жената и на майката, което учителя нарича новата Ева, е наистина изключителна. И сега, и в бъдещето. Но за сега хората са все още неосъзнати. Истината е, че майката и децата са свързани с енергийни нишки. Аз съм казвала, че човешки организъм се състои от 399 компонента. Освен физическото тяло. Физическото тяло е един от тях. Другите 11 тела, биокомпютрите и така нататък. Енергийните нишки, канали, които го свързват със света наоколо и тъй нататък. Майката в съвременната епоха има връзка на 399 места с организма на детето си. И по тези енергийни нишки от майката към детето и в обратна посока тече енергия. Течат мисли, текат форми, които се материализират и като вече различни прояви. Бях си играла по едно време да прекъсвам такива нишки. Наистина не е лесно, когато се работи с майката. Докато бащата има по-малко. Скоро проверявах в бъдещата раса колко ще бъдат нишките. При майката ще бъдат 3. Те затова са и по-свободни. Нали? При тях душата и съзнанието са свободни, необременени. Там не ги свързва с нищо земно, когато идват тези души. Майката ще има на 3 места, казах, физическото тяло, т.е. това са така наречените наследствени болести. Нали? Майката има едни неща, хоп, има ги и детето. Защо ги има? Точно поради тая причина. Защото майката с нейните неразумни мисли, действия и чувства, понеже детето е около нея, всъщност тя му прехвърля част от кармичните си товари. По тези енергийни нишки, физическото тяло, астралното тяло, все пак жената е емоцията, няма как тук да няма отражение, и волевото тяло. Докато бащата ще има връзка само с менталното тяло. Когато детето е най-изградена личност и всички тези неща вече са се случили, пак казвам, е доста трудничко да се пречистят. Затова това е бъдещето. Хората трябва да са изключително съзнателни. Как се държат към децата си. Всеки път, когато те проявяват негатив към децата си, те прехвърлят карма към децата си по тези енергийни нишки. И после защо са болни, нали? А когато все пак казвала съм в обученията, че майката може по всяко време да се моли за здравето на детето си, това е единствената връзка, която е абсолютно позволена и светлата сила го допуска, без съгласието на душата, т.е. на детето. Майката по всяко време може да се моли. Моляйки се за него, благославяйки го. Разбира се, аз в
диагностиката, която правя на кармата, проверявам, нали, къде е силата на тази жена, да кажем. Дали тя трябва да работи с молитви, ако е с молитви, коя молитва. Оказва се, че всеки човек си има молитва. Напоследък, като идва някой, с който работя, проверявам коя е неговата молитва, защото всички сме, как да кажа, имаме една особена сила, една най-силна страна, която един трябва да работи, да казва молитва за мир, защото е свързан с светлите сили, които работят за мира в Вселената. Друг има връзка с Богородица и това е реално са светлите сили, които работят за хармонията в Вселената. И трябва да казва молитвата за хармония. Друг има много силна огнена енергия, съответно огнената молитва и така. Тоест, нали, трудно е да се каже, това е пак индивидуално. Как точно да работи майката? Защото какви са и проблемите на детето? Каква карма носи това дете? Защо се случва така? Ред въпроси са, нали, които трябва да се видят. Но може би точно майката, имайки тази интуиция и тази голяма връзка с детето си, може и да намери отговора чрез любовта. Преди всичко, когато майката, това е наистина основното лекарство. Аз имаше една лекция в Кипър за любовта и точно там говорих за майчената любов, как лекува децата си. Когато тя излъчва любов към детето си, тя му прехвърля вече положителни неща, нали, по тези нишки. Тоест се случва обратното. И тая любов, дори тая майка да не е лечител или нещо, да има кой знае какви дарби, но нейната любов към детето прехвърля положителна енергия. И то се лекува. Светлата сила му помага и го лекува. Какво е необходимо да промени човек в себе си, за да има дете? То е много различно, много посочно така, но с няколко думи мога все пак да кажа какво е необходимо да промени в себе си. Първото нещо, което е да се вгледа дали той има добродетелта, щедрост. Това е основното, защото когато великата светла разумна сила над нас дава нещо на някого, той човек трябва да бъде щедър. Той в крайна сметка идва още един член на семейството и трябва да го гледат. А може, както много хора, много родители, чисто и просто си оставят децата. Особено. Да, дали мъже, а може би и жени се случва. Да. Значи, щедростта е тая да го гледаш, да се грижи за него непрекъснато. А това е постоянно. Тая грижа е особена и е много голяма отговорност. Трябва да засили, значи, у себе си щедростта и отговорността и особено да бъде отговорен и щедър към чуждите деца. Тогава ще получи свой. Без да има тая щедрост, тая отговорност, значи тая обич към другите деца, които той ги смята за чужди и не го интересува. Това е един абсолютно пълен егоист, който трудно ще има деца. Да, особено. Да, един от двамата, когато не е егоист, заради него великата светла сила изпраща дечица, наследници. Но иначе това е основното. Човекът трябва да се промени към добро. А това е доброто. Значи да се грижи за всички деца, които среща и както отношението му да бъде като към негови деца, защото всичките деца са наши общи. Те са на Бога. Те не са наши. Те чрез нас идват. И хората викат, ама аз нямам дете, леле, загина ми рода, затли ми се името. Някои се женят по 4-5 пъти само и само да имат дете по някакъв начин. Или отиват инвитро. Ама инвитрото се прави и се дава, значи на човека да има, когато той малко от малко е заслужил. Защото на тая душа трябва да се даде душа от Бога, която идва тук. Значи ние трябва най-напред да променим отношението си към света,
и да работим с добродетелите, за да може да заслужим да имаме деца. Иначе не. И така имам визия, имам представа за много семейства, нямат деца, но осиновяват дете, което се е родило по нормален път, нали? И е заченато по нормален път. И тогава веднага в някъде мисля, че може би 80% от случаите Бог им дава техни деца на двамата. Изведнъж не са могли. Жената не е могла да забременее, по вина на мъжа или на нея, но след това имат деца. Даже някои имат по 2 или 3 деца след това, след като първото е осиновено. Да, но го осиновяват с обич и с любов. Затова хората ще получат тогава, когато заслужат. Какво смятате за съжителството между мъж и жена без брак? Прекрасно нещо. От това по-хубаво няма. Защото първият такъв брак, който е с такова съжителство, е бил между Спасителя и Мария Магдалина. Това е. Първия преди 2000 години. Те са имали смелостта да покажат, че се обичат и че живеят като семейство. Разбира се, много кратко е било, но е било. Ето. А сега е масово. Да, така трябва да бъде. Аз съм против брак, под който се слага подпис. Дали е граждански или религиозен, няма никакво значение. Този подпис моментално те затваря в клетка. Защото това е някакво задължение, това е някакъв договор, някакво споразумение. А човешката душа, особено когато обича, трябва да бъде абсолютно свободна, за да бъде спокойна. Как е правилно да постъпим, когато любовта не е взаимна? Когато любовта не е взаимна, значи другата страна не ни иска. А ние умираме от любов. И всеки един земен жител отива и почва да прави магии на другата страна да се върне при него. И започва ни нерегламентирани действия, които са кали приятели, познати само и само неговата любов да се върне, вместо да й даде моментална свобода, да остави човека чисто и просто свободен. Ако истински го обича, значи това не мога да споменат термина любов или обич в никакъв случай. Как може? Това дори харесването заминава. То не може да бъде и харесване. Нищо. Не може да бъде и влюбване. Това чисто и просто е ненавист и омраза, само че с другия знак. Това е. Значи, когато няма взаимност, няма приятелство, няма обич между хората, да не говоря за любов, трябва да оставиш моментално другия човек, интелигентният човек, прекрасният човек, духовният човек, божественият, той се отдръпва. Той веднага казва, да, не ме искат и пожелава на другата страна да бъде щастлива. И ако може да я пожелая от сърце, Господ още в този живот ще го направи светия. Давайки свобода, ти даваш и свобода на Бога да работи с вас. Когато ти се вкопчваш и държиш на своето, не позволяваш на Бог да работи, защото се проявява егото ти. Така че, както и други ситуации, всички други ситуации в живота, просто го приемаме. Не само го приемаме, благодарим за това. Господи, благодарим Ти, че ни даде и това изпитание, за да станем още по-разумни, още по-мъдри, да опознаем любовта. Говорейки за любовта, ние говорим за едно изключително красиво чувство към партньора, към човека от другия пол. И си давам сметка колко много хора живеят самотни и страдат от това, че са самотни и очакват да срещнат един такъв идеален партньор, с когото да споделят живота си и да бъдат щастливи. Но може би, очаквайки идеалния партньор, има един куп неща, които можеш да направиш, за да го заслужиш. Така ли? Именно ти би го заслужил само ако направиш всички тези неща. Ако не ги направиш, си оставаш, нали, една Жулиета, която само страда и, нали, оставаш в тая енергия, която не е градивна, само променяйки себе си и работейки с добродетелите, всеки един, в крайна сметка, му се дава, ако не нали, среща с неговата половинка, което много хора си мечтаят за това, му се дава среща с родна душа.
Тоест, като казвам сродна, това е душа от подобна иерархия. Нали, с подобни разбирания, с подобна еволюция, с подобна карма и съответно се дава на този човек хармонична връзка. Но това става чак след като си плати сметките. Особено в това време, когато сега живеем, когато принципа на справедливостта работи толкова мощно, нали, няма да остане една душа на земята без неплатени сметки. Това бъдете убедени и следващите до 13 години, нали, ще бъдем свидетели на интересни неща. Но още от септември ще бъдат интересни нещата. След дълги години семейен живот с моя партньор се разделихме. Това може ли да се нарече кармична любов? Имаше един друг подобен въпрос. Каква е разликата между кармичната любов и любовта между андрогинните двойки? И да, и не. Кармичната любов има да се плащат сметки от предишни прераждания и един и други има да плаща, но това е определен отказ от време. Това в никакъв случай, имах един толкова показателен, прекрасен случай, че трябва да го споделя, аз съм го и записал и съм го казвал неведнъж, защото той е изключителен. Значи, кармичната любов е временната любов. А любовта между андрогинните двойки е вечната. Тя е обич и ще прерасне, когато заминат нагоре вече събралите се андрогинни двойки, съвпадащите се сродни души, когато отидат в великия фокус при Твореца, нали, там веднага тяхната любов се превръща в божествена. Но ето искам да кажа, идва една жена, която се е развела преди 5-6 години, вече в години с мъжа си и започва да казва, че тя се е развела преди 4-5 години, защото сина ѝ, когато станал на 20 години, казал: майко, разведи се, защото това не е човек, това е звяр. Той те бие всеки ден. И тя каза: аз 20 години съм бита всеки ден. Всеки Божи ден. Учудващо на факт. Когато направих една проверка, се установи, че само за една година кармичните отношения, те са били влюбени преди това, харесвали се, оженили са се, детето се ражда, нали? И когато детето се ражда и става на една година, само тая година вече изплаща цялата кармична връзка. И на един, и на други. Но тя продължава да остава, защото майки и баща и всички близки, познати, роднини, приятелки, така, как с дете ще се развеждаш? Развода по време на социализма беше по-рядко нещо и беше така обвит с един срам, който е, нали, обществено, с едно обществено порицание. Той е разведен или тази жена е разведена. Няма нищо лошо в това. Чисто и просто се разделят. И когато й казах, и тя вика: а толкова милосърдна и такъв ангел, че вика: сега той сам живее, няма кой да го поддържа, бе дали пак да не се върна при него. Викам: ако се върнеш, ще бъде 3 дни или 3 седмици или 3 месеца да бъде и после пак ще почне да те бие. Това той не може да се оправи. Ти си изчистила кармата, но той е натрупал нова. За тия 19 години, където си живяла след това с него, и те е бил всеки ден. И викам: добре, че синът ти е казал, за да не си прави грях той нещо към баща си да му направи. И той вика: да, той затова, вика, замина в чужбина. Това е един прост житейски пример, който го давам, но е факт. Човек трябва да разбере до кога вече си е платил кармата, както онова момче, който вика: щом преписах апартамента на любимата, с която живях 8 години, апартамента, след една седмица тя ме напусна. Край. Една седмица живя с мен и вика: повече не искам да се виждаме. Аз пак съм го дал като пример. И викам: ти си отървал само с един апартамент. И така е пито и платено на предишната, кармичната предишна връзка. Това е. Връзката между андрогинните двойки вече не я прави човек. Както и кармичната я прави. Кармичната я прави кармата, а между андрогините двойки вече прави божественото съзнание.
или за краткост наречено Бог. Бог свързва, Бог събира, Бог разделя. Това е. Да, това е една велика мистерия с тази среща. Георги каза, че Бог ги среща. Това е наистина така. Това са хора, които много дълго са подготвяни, човешки души, духове по-често. Обикновено това не са човешки души, а са светли духове, които чрез серия от вселявания на дух, все по-виш и все по-виш, докато дойде момента и двата духа, които са мъжки и женски принцип на този един и същи дух, нали, да се срещнат. По най-невероятни начини се срещат. Разказват ми хора и от Фейсбук, и от наистина много, много интересни начини Бог събира хората. Може би тук е мястото да обясна за едно нещо, което не е толкова известно. Защо има противопоставяне между тях и защо тази връзка е толкова трудна. Хората, прераждане след прераждане, когато трупат карма, свързана с любовта към партньора, предават го, убиват го, всички престъпления, които се извършват от любов, самоубиват се заради партньора си, убийства, изоставят го, карат се с него и какво ли не. Което е, казахме, основната Божия заповед, обичай ближния си, когато я нарушават по този начин. Те трупат кармата в три основни места. Едното е душата. Има хора, които страдат от душевни проблеми поради това, че имат подобна карма към партньора. Другото място са половите органи. Когато ангелите на кармата преценят, че в това прераждане този човек ще има физически страдания, кармата му се, се позицира буквално в физическото тяло. И то не къде да е, а точно в половите органи. И тогава тези хора имат различни такива симптоми. Тук изключвам само матката. При жената тя обикновено пак е по тая линия любовта, принципа на любовта, но там вече са отношения към децата, нали? Не към любимия. Има още едно място, това е така наречения партньорски канал, който е връзка с егрегорите, нали? Егрегора на партньорството, така се нарича. И още едно много интересно място, за което не съм говорила до сега, то се нарича андрогинен канал. Оказва се, че освен тези 12 чакри, за които знаем, има и второстепенни чакри. Те се намират пред тялото, отстрани на тялото и зад тялото. Надолу има, нагоре има чакри, енергийни центрове. Те са така наречените вече второстепенни. Да кажем, отца е едно същество, което се подготвя за да премине във всемирното съзнание. То има стотици чакри нагоре. Нали? Нормално, да кажем, човек може да има 2-3 в тези условия на Земята, които са сега развити. И андрогинният канал всъщност е тази връзка, която свързва сърдечната чакра с, вече зависи колко енергийни центри има пред нея, второстепенни. При най-висшите същества те са много. Може да са 5-6. Това е така наречената меркаба. Реално, когато човек изпита любов и излъчи любов към другите хора, тези центрове буквално се разширяват и вече зависи колко ти е силата на любовта. Нали? Какво пространство от хора ще залее? Тя буквално залива като вълни. Усещала съм Георги, като го излъчи това нещо, как, нали, буквално си представям, понякога съм си представила хората, както са в залата, нали, седнали по редове, почват да си заспиват от тази сила, от този мир, който изпитват. Но думата ми беше за андрогинния канал, че всъщност там се складира основното количество карма, което човек носи. И когато се срещнат тези двама човека, тези два канала на един и другия се сливат. И понеже те са подобни, и кармата им е много подобна, и преживяванията им всичко е много подобно,
Те носят подобни неща, т.е. се получава един много силен резонанс, едно много силен ефект на огледалото и съответно тази връзка хората казват, ма как ще сме двойка, като ние не можем да се гледаме. Ние сме като котка и мишка буквално. И казвам, да, но това е голямото предизвикателство. Да устои любовта, въпреки всички тези неща. Защото, както си говорихме сутринта с Радинка, въпреки всички тези, как да кажа, привидности, любовта е истинската сила. И ако човек има и волята, и вярата, и да не обръща внимание на привидностите, а да знае, че в крайна сметка това същество до него, независимо дали му е андрогинната половинка, но човека до него е човека, който той трябва да обича. Той за това е до него, за да прояви любовта си, за да тренира, така да се каже, с него, нали? За да проявява любов. И ако това го правиш ден след ден, без да се отказваш, каквото и да прави другия, учител е казвал, ако те обича гений, и ти ставаш гений. Значи, ако аз съм светъл дух, който вярва във всички тия неща и каквото и да прави другия човек, независимо дали ми е детенцето или е любимия ми, аз не го обичам и само давам, и съм в компромис, и съм в... дори в жертва, жертвайки много неща за себе си, в крайна сметка той човек става като мен и той става гений, да кажем. Простата формула, която е на обичта, е да се обича. Чак не може да говорим за божествена любов, макар че ще се опитваме да я постигнем, но тук на земята да се обичаме. Чрез тази наша любов, в частност към ближния, към по-далечните, ние променяме нещата в този свят. Себе си вече духовният човек, който е тръгнал по пътя на светлината и нагоре, да прави духовни трансформации, оставя винаги на последно място. На първо място са най-нуждаещите се, най-бедните, най-слабите, най-болните, за които трябва да се грижи. Да, така е. А обичта, най-главното качество на нея е човечността, човещината, отношението, мира, съгласието, хармонията между хората, консенсуса, компромиса, което е изключително важно нещо. А това се постига чрез смирение, прошка, търпение и търпимост, толерантност, деликатност, морал, нравственост и етика.